Социална мрежа продължава. Той е един от най-популярните стоматолози у нас. В същото време е един от най-успешните ни писатели. Кога медицината е изкуство и как изкуството лекува? Представям ви моя гост с две имена, доктор Александър Горанов и авторът Алекс Гор. Добре дошъл. Здравейте. Или добре дошли. Да кажа на двама ви. Шизофренично е, но да, може така да се каже. Вие сам казвате, когато смених скалпела с перото, всъщност точно такава драстична смяна, говорихме си преди малко, не е имало. Медицината и в частност хирургията е голяма любов. Не можеш никога да изневериш. И аз продължавам да работя активно. Другото, по-скоро хоби, което обаче с годините, няколко години, не толкова много, се превърна в сериозен проект и влагаме доста в това. Доста сериозен проект. Колко книги имате до момента написани? Ами аз имам две книги. Близките 6 месеца ще излязат още две. Имам предвид, като казвам сериозен, имам предвид това, че имам екип от хора, който съм събрал. 5 човека сме, имаме маркетинг специалист, имаме човек, който се занимава с визията, художник. Да. Имаме момиче, което основно контактува с чужди издателства, филмови агенции и много-много работа. Контактите с филмови агенции до къде са стигнали? Ще видим ли нещо екранизно? Аз съм доста амбициозен, но това знаете, че на върха се стига много, много трудно и много бавно. Как се зароди тази амбиция? Освен всичко друго, аз учи право в България. И в първи курс по предмет философия на правото ни дадоха есе да напишем за свободата е мила, истината е свята. Цитат на Христо Ботев, който е мото в неговия вестник. И аз седнах, започнах да пиша и ми стана много приятно и много лесно. Никога не съм писал стихове, не съм бил влюбен в момичето от съседния клас, т.е. бил съм влюбен, но не съм писал стихове, не съм имал никога така... Не по този начин сте изразявали вдъхновението си. Да. Никога не съм имал поощрение от учителите ми по литература, винаги съм имал посредствени оценки по литература. Но тогава, когато започнах, освободен от тези рамки, които бяха в училище, реших да напиша свободата и борбата и този конфликт, който е на Балканите, от гледна точка на византийците, от гледна точка на Османската империя. И се получи много добре. И от тогава не съм спирал. Просто така. Вие се вдъхновихте от себе си всъщност. Еми, това е малко нарцистично. Преди колко години? Това беше преди 4 години. Всички сме нарциси. Значи за 4 години вие сте написали 4 книги. Написал съм още две, които не са издадени. Написал съм разкази. И постоянно работя. Но за мен не е важно да има количество и да бълвам, защото аз имам, смятам, доста идеи, но да бълвам по 2 или по 3 книги годишно не е толкова важно, колкото качеството. Първата ви книга как се казва? Първата ми книга е научна фантастика, казва се Кубът. Първо за книгата или първо за научната фантастика искате да си говорим, защото ми е много интересно защо точно този жанр избрахте? Ами това е като прохождащ автор и може би така детското в мен, юношеското, тази търсенето на отговорите на много въпроси, от които съм се задавал като малък, за Вселената, за времето, за пътуване във времето, за тази магия, която ни заобикаля. И може би за това започнах с юношеските си стремежи и вълнения. А това ли е литературата, която вие четете? Не, аз чета различна литература и такава литература пиша. Аз смятам, че моите книги дори не могат да бъдат вкарани в коловоза на определен жанр, са от всичко по-малко. Аз пиша една книга, която е в стил Twin Peaks, пиша книга, която е научна фантастика, пиша книга, която е хорър. И може би така ми е по-забавно, защото ако се отдам само на един път и в един вид литература, ще ми бъде малко скучно или ще се изчерпам. Добре, тогава за Кубът първата книга, после, когато казвате Twin Peaks, за Търгът ли ставаше въпрос? Не. Тя се казва Книгата, ще излезе до година. The Book. И това е една много странна история, защото едно момиче в един влак чете една книга, която е взела от една старица пред гарата и нещата, които чете, започват да и се случват. Но няма да издавам повече. Добре. Кубът – заплаха за цялото човечество. Ами... Много фаталистично. Много странно може би звучи, но една руска ядрена подводница акостира от нищото в центъра на Ливийската пустиня в Сахара. Само че тази подводница се оказва, че ще бъде произведена след 2 години. И оттам започват въпросите между героите и
да търсят истината, откъде и какво се е случило и какво ще се случи. Наложи ли се да правите допълнителни проучвания на тази тема, защото тя или предполага много богата обща култура? Не мога да си позволя да обиждам читателите си и да пиша без подготовка. Аз, без Бога ми да се сравнявам с един от най-успелите, ако не най-успелият писател Стивън Кинг, той казва, аз не съм талантлив. Аз бих казал също и за себе си. Аз не съм толкова талантлив, но знам точно какво искам и уважавам времето на читателите, 2, 3 или 4 часа, които те ще отделят да прочитат моята книга. И не мога да се позволя да не се подготвям и всеки детайл да не е до... да не е изпипан до съвършенство. Получавал ли се до момента обратна връзка от читателите си? Ами, аз много ми се иска да имам и много критики, за да знам, че са искани, но както и нескромно да звучи, доста добри и ласкави отзиви са. Може би двете неща, които споделят читателите с мен и приятели, а и такива, които са в... през интернет пространство, които имам обратна връзка с тях, казват, че като вземат книгата, не могат да спрат преди да свършат. Което е, може би, най-важното нещо, да бъдеш интересен. И другото, което го приемам като комплимент, е, че казват, все едно не си е писал ти. Това е някой друг човек. Тоест, ти си наистина звучи като истинска книга и като истински автор. Чувствате ли се като друг човек, когато пишете? Доколко влизате в историята? Доколко се асоциирате? Предполагам, че те, познавайки ме в образа с бяла престилка, уверен, сериозен човек, който е вглъбен и отдаден само на професията си, не са подозирали, че аз имам други интереси и хобита. Като квантова физика, например. И това ви е интерес. История, да. От кога и как ви остава време и да четете, и да се образовате? Вие казахте, учите и право. И да пишете, и основната ви дейност, работата. Времето е въпрос на менеджмент и на приоритети. Аз имам... В момента това се превърна в... ако мога да се зазе, професионална обсесия, от хоби стана професионална цел и започвам да му делям все повече време. Както казват клишето на френската поговорка, апетита идва сядането. И когато виждаш, че ти се получава все по-добре и имаш повече дори продажби и повече добър фидбак от своите читатели, това те зарежда и те кара да влагаш още повече и повече време. А учили се и учил ли сте как се пише Не. Роман? Не. Показвам сега книгата, която лично на мен ми грабна вниманието, Търгът. Тази книга е мрачна книга. Тя казва много истини, които не се казват по телевизията. Примерно... Например, да. Например, че Коледа е малко пресилен празник, че не можеш да бъдеш щастлив на Свети Валентин или на Коледа, защото хората го казват и защото цялото общество извира един такъв, според мен, малко фалшив позитивизъм. Не, че съм против семейните това ценности. Това ваша лична философия ли? Не, това е философия на един от героите, не е моя. Споделяте ли? Всеки герой, добър и лош, е част от автора. И лошите герои са част от теб и добрите. Добре, каква е разликата между фалша и фантастиката, на която сте фен в такъв случай? Фалша? Да. Вие казвате, нали, малко пресилени ценности, малко преиграваме с тези празници, малко се напълваме да бъдем щастливи. Това е фалш. Това е фалш. Аз мога да бъда щастлив и на 23 декември, и на 27, нали така? Защо трябва точно на 25 да бъдем щастливи? Защото някой го казва или от всякъде строи това малко насилено и пресилено добро. Затова ви питам каква е разликата между това и фантастиката, защото в нея също има форма на илюзия, форма на измама и лъжа. Ако ние си повярваме на това, в което искаме всъщност, не е ли истина? Фантастиката не смятам, че има фалш в нея и лъжа. Тя е... Фантастиката е мечта. Фантастиката е да стигнеш до края, до границата на познатото и на делничното и да поискаш зад ръба на хоризонта на събитията, да поискаш още повече. Търгът също ли е фантастика? Не. Това как е трилър, хорър, има много секс, има много насилие, има много философия, има много отмъщения, има много тлеещи, въглени в героите, емоционални. Вижте, когато аз имам една идея за книга, тя озрява в мен и едно от първите неща, които правя преди дори да я доразвия тази идея и да вложа някаква енергия, чисто писателски като труд, аз първото нещо, което правя е проверявам в интернет
не в българския пазар, проблема в глобалния пазар, дали има такава тема, която да е вече описана. И когато видя, имал съм такива идеи, видя, че нещо е писано по този въпрос, просто не се захващам. Моята основна цел е да пиша различни книги, различни от този мейнстрим, който върви постоянно, защото всички филми, ако ги погледнете и всички книги, не всички, разбира се, голяма част от тях са под един шаблон. Да, има формула за успех, точно така да кажем. Да. В същото време, аз смятам, че книгите трябва да бъдат, колкото и да са фантастични, колкото са с насилие, колкото и да са шантави, трябва да бъдат човешки. Разбира се, всеки трябва да припознае себе си в някои от моментите или в героите. Споменахте думата мейнстрим. А не знам дали знаете, но един ваш цитат, така развит с разсъждения, е станал доста мейнстрим в мрежата. Споделят го, вълнуват се. Сериозно? Да, потребителите, лошите са само момчета. Ами... лошите... С целия анализ на... Това е увода на книгата и то трябва да се, не трябва да се изважва от контекста, трябва да се прочете целия увод, той е половин страница, но искам да кажем, че момчета са винаги добри, а пък защото стават винаги момчета и винаги остават малки. Това, което казваме за хората, че винаги трябва да запазва детето в себе си. В този смисъл е. Казано. Казано. И другия въпрос, какво имаш, какво нямаш, когато имаш всичко? Ми прочетете книгата му. Дава ли отговор на това? Дава отговор. Възможно ли е да имате всичко? Не. Винаги нещо ще ти липсва. На вас какво ви липсва? Нищо не ми липсва. Сега съм на... точно сега в това време и в този момент искам да съм тук с вас и да водим този разговор. Имате ли книга на тази тема тук и сега? Тук и сега, това е Ошо. Защото да. Да. Ами, може би съм твърде млад, за да напиша. Тази книга ще напиша след 15-20 години. С малко повече мъдрост и опит на трупани. С малко повече умора и малко повече спокойствие. Сега бушуват още в мене. Значи аз съм на една средна възраст като мъж, като лекар съм в, може би, друга възраст, професионална, но като писател съм все още прохождащ тинейджър. Вашите пациенти четат ли книгите? Да. Те са си ви фенови, читатели. И продължават да идват при мен за болекари или за операции или за по-сложни интервенции, което означава, че не съм ги стресирал чак толкова с нестандартното си мислене и с нещата, които пиша. Може ли да се каже, че установявате една по-голяма степен на близост с пациентите ви, при положение, че другата връзка между вас и литературата? Това е един така много за мен болезнен въпрос. Защо? Като цяло ще кажа, че здравеопазването стана много маркетинг, много нехуманно, много нечовешки. Аз, например, с моя заболекар не мога да комуникирам, говоря с неговата рецепционистка. Има лекари... Тоест той, докато ви оправя кариеса, не общува с вас? Не, той общува с мен, но за да се запиша час, чакам 3 месеца и говоря с рецепционистката, да, въпреки че съм с болка. При мен не е така. За добро или за лошо, аз смятам, че трябва човек да осъществява някаква, да осъществява някаква човешка връзка с хората. Аз си дигам телефона самичък. И... По всяко време ли? По всяко време, защото си върша нещата така, че да нямат проблеми да не ми звънят много често. Добре, а остава ли време всъщност да изградите такава връзка с всеки пациент? Това не е ли малко и обременяващо? Обременяващо е, но пък и обогатяващо. Защото за да пиша тези книги и за да имам този богат набор от герои, визии, държание, език, аз го имам в една съкровищница, която е от всички тези хора, които съм срещал и в България, и в чужбина. Образи, миризми, ако щете, изказ, древни детайли, които са много важни за писането на книги. Тоест и пациентите ви вдъхновяват за вашето изкуство. Основното време, което аз прекарвам в социални контакти, това е на работа. Аз затова, може би, леко уморен от толкова много общуване с хора, се затварям в къщи и потъвам в компютъра и в книгите. Тъй като с това започнахме, интересно ми, имат ли общо изкуството и медицината и какво за вас? Не искам да звуча помпозно или прекалено, как да кажа, тежко и философски, но да лекуваш, да даваш здраве, да помагаш, също е изкуство. И в това по-общ план, но в
По-конкретно ще кажа, че медицината много се промени. И тези технологии, които навлязоха в очни болести, в всяка една област, и в кардиохирургия, и в операция с роботи, и имплантология и така нататък, много те са всъщност изкуството с технологичните постижения, които имаме. Например, аз за да направя една бляскава усмивка, както и при книгите, това не е сингъл плеер действие. Това е един отбор, който играеме. Този отбор са зъботехници, там има машини, компютри, които ги сканират тези неща. Никой вече не лее метали и дори вече отиваме там, че да не взимаме отпечатъци, за да ги пращаме в лабораторията, за да ги отливат от гипс. Сканира се в устата, по интернет се праща на другия край на света, ако си избрал там зъботехник. И той ги прави тези неща на компютър. И наистина е изкуство и в общо философския, човешкия смисъл и в конкретиката на моята професия. Искам да продължим с вашите книги. Може би най-медицинският ви роман Вирусът. Вирусът. Става въпрос за масово унищожение. Става въпрос за... Пак нещо мрачно. Става въпрос за една провокация, която е вирус, който е и компютърен вирус, и биологичен вирус. Разбира се, накрая има един-два твиста в книгата и неща, които са изненадващи за читателя. Не бих си позволил да ги разкривам. Другото, което така се вкопчих в тази идея, след като пак правих проучвания, гледах много филми, които са правени за вируси и много книги, които са писани, и във всяка една от тях, без нито едно изключение, вирусите правеха хората на зомбита и на лоши. Mm-hmm. В моята книга ще бъде обратното, защото не обичам клишетата. Това са добри вируси. Не, това са лоши вируси, които правят лошите добри и ги карат да губят таланта си. И всъщност това не е толкова позитивно. Пак предпратка към Коледа. Много провокативно. Да, защото човек, когато е естествен, в него има добро и лошо, е по-нормален. А когато е само добър, може би се явява проблем. Ще прочетете книгата. Да. И ще видите. Не казвам хората да бъдат лоши, не казвам, че насилието и лошото е нещо нормално. Напротив, предполагам, че не мога да убия една муха. Но пък обичам провокацията и различното. Имате ли приятели, които могат да намерят себе си историите си в книгите? Използвате ли готови образи? Използвам ги. Някои от тях даже се нацупват, други от тях се радват. Повече се подхожда с чувство за хумор. А аз гледам точно тези конкретни, които съм им казал, че са те, да няма много жупел върху челата им. Тук във вирусът казвате, доброто е болест. Точно това, което говорихме преди малко. Това е провокация. Всъщност в книгата ще се разкрият едни много човешки, много истински неща и накрая ще бъде обратното, но позволявам се да го разкрия, за да не бъда обвинен в това, че пропагандирам някакви крайни екстремистки, ненормални верове. Какво учите от книгите си вие? След като романът вече е готов, вие сте дал доста от себе си, какво взимате? През цялото време, когато го пиша, понеже аз чета много учебници, лекции и мога да кажа, че дори да не се вижда под повърхността на всички романи, има медицина, има наука, аз самия съм up to date, аз съм в крачка с новостите. Защото колкото и на високо ниво да работиш, дори най-добрия хирург или специалист, той влиза в руслото и в един водовъртеж на едни и същи неща, които прави всеки ден. Докато така мога да изляза и да науча какво правят хората. Пример ви давам. Съвсем близко бъдеще, това друга книга ще бъде, ще взимаме клетки и ще си отглеждаме органи. Черен дроб, трахея. Сега китайците бяха направили пикочен мехур, примерно. И това ще реши много проблеми. Защото ако вие сте болни от цироза на черния дроб и ще умрете след 3 месеца и направиме нов, ще живеете още 30 години. Но ще породи както всяко нещо юридически, морални, етични проблеми. И това е интересното, за което искам да пиша. Да. Така както писането не може да се замести от роботи, готова машина, която да измисли истории, или може би може, всъщност, не знам, фантазията... Това е много сериозен въпрос, който ще бъде
пък тема на друга книга. А, вече сте си го задал. Да. Квантови компютри, те предстоят да станат... И сега има квантови компютри, но са много слаби. Както настоящите конвенционални компютри в началото са били огромни като и тромави и стават все по-малки, все по-мощни, така ще стане с квантовите компютри, но там мощта, която ще притежават, е наистина стресираща. И там говорим за изкуствен интелект и за неща, които наистина ще променят нашето близко, много близко бъдеще. Ма, нашите мозъци ще станат излишни. Ами, надявам се, че ще сможем да се справим с този проблем. Правим кратко прекъсване за реклами, уважаеми зрители. След това продължаваме нашия разговор. Продължаваме разговора с доктор Александър Горанов, защото в първата част повече си говорихме с автора Алекс Гор. Кога решихте да станете доктор и по-конкретно стоматолог? Това е нещо, което винаги е било в мен. Аз никога не съм си представял да работя нещо друго, освен лекар. Дори като ученик? Хирург, дори като ученик. Цялото семейство са медици. Може би бях така потомствено гласен за гинеколог или за кардиохирург, но това, което ме привлече в стоматологията, която сега по-модерно му и по европейски се нарича дентална медицина, това, което ме привлече, е индивидуалността. Това е нож с две остриета, разбира се, но аз предпочитам да поемам цялата отговорност аз и да мога да имам свободата да правя това, което смятам, че е правилно. Докато в по-голямата медицина има повече фактори, групови и административни, ако щете, и политически. Какво ви дава, да, какво ви дава точно в тази част от медицината повече свобода? Ами, има пациент, има проблем, има нещо, примерно има тумор, който трябва да се отстрани, там сме аз и той, защото това е малка хирургия извън болници. Аз го правя, аз го наблюдавам, аз поемам отговорност и когато видя резултата, това е може би малко егоистично, знам, че цялата заслуга е моя. Цялата заслуга. А отговорността обаче не е ли пък прекалено голяма? Отговорността е голяма. Затова трябва да имаш дупе. Mm-hmm. И затова, когато съм бил студент, имах един юност, такъв много стар, знаете ги тия телевизори. Младите не ги знаят, но ние ги знаем. Аз ги знам, прощавай. И нарочно го бях сложил под леглото в моята едностайна квартирка, за да мога да имам време да чета. И когато си теоретично подготвен и когато имаш самочувствието и знанията, тогава по-лесно ти се получава практиката. Говорим след 10-та година. Тогава вече може да кажеш, че си зрял лекар и може да кажеш, че можеш нещо да правиш. С какво е важно денталното здраве? Задавам този въпрос, защото моите наблюдения са, не знам дали ги споделяте, че доста го неглижираме. Неглижираме го по две причини. Първата е, може би, финансова, защото като продукт е много скъпо. Включени са много по веригата, както казах, CAD/CAM технологии, лаборатории, които струват стотици хиляди евро. Много трудно се квалифицира един стоматолог, много години страва. И това оскъпява продукта. Много търговци има по веригата, за съжаление. И това е едната причина, защото е скъпо. Другата причина, която касае определена част от обществото, е просто немарливост и, както казахте вие, неглижиране на някакъв проблем, който докато не избухне, докато не изригне буквално понякога, не му се обръща внимание. Някои примера за изригване, можете ли да ми дадете? Изригване е един зъб, който не е лекуван с един съвсем малък кариес, който отнема 5 минути без опойка и е безболезнен и струва, примерно струва 50 лева с бяла пломба. След 3 години става попит, периодонтит, става изригва един абсцес вече в меките тъкани и трябва да се цепи, режи и така страшни. Много да боли и само да ви помоля да не споменаваме суми в ефир, защото... Да, ви... добре. Така, вие поставяте импланти. Кога това се налага? Пак ли един от случаите, в които ние сме занамерили нещата до толкова, че да трябва вече... Може и така да се каже. Импланта замества липсващия зъб, който е бил екстрахиран, т.е. изваден по някакви причини, най-вероятно през тези етапи, които казах. Рискова ли е процедурата? Когато започнахме, ние така ентусиасти, по-млади бяхме тогава, преди 15-16 години започнахме да слагаме импланти. Мога проценти да казвам на неуспех, нали? Това не са цени. Да.
може би 40% от имплантите бяха загубени, имаха проблеми. Сега този загубени, т.е. падат? Да, отхвърлени по някаква причина, заради костта, заради марката на импланта, заради стоматолога или хирурга, който го е поставил, по много причини, заради липсата на хигиена от пациента. Нали, това са много фактори. Но сега с съвременните технологии, които имат като изработка на имплантите и плануването на лечението, т.е. вече имаме компютърни томографии, така наречените скенери, които мерят всичко, дебелина на костта, консистенция и всички тия дребни детайли, които са, могат да бъдат препарирани, камък сме ги довели почти до максимум и съответно почти до минимум са отхвърлените импланти. Примерно на 1000 импланта един. Което е едно което е много добре, да. Превръща ли си и в мода? В мода мога да кажа, че се превръща избелване на зъби, поставяне на зъбни фасети и така наречени холивудски усмивки. И защо? Но имплантите не са мода. Те са повече функция, необходимост, защото ако направим, има един липсващ зъб, мога да го обясня, не е много сложно. Ако има един липсващ зъб и два странични здрави, преди изпилявахме двата здрави и ставаше точно като мост на трека, нали, с две опори. Първо унищожаваме два зъба. Второ, тази кост отдолу, понеже е функционална, се натоварва, се свива, атрофира. Но над костта има меки тъкани. Те също се свиват и атрофират. Докато сега с импланта тези два зъба остават здрави, ние слагаме имплант там, натоварваме костта и сме максимално близо до природата. Така че това не е глезотия или мода. Това е, може да кажа, здраве и щастие от храненето. А модата? Опасна ли е тези фасети, които вие споменахте, избелването на зъбите и много млади хора ли идват при вас с такива намерения? Аз съм, може би, един от малкото, които отказвам да лекувам определени случаи, защото не искам да вредя на хората. Това е първото изречение от Хипократовата клетва. Когато дойде едно младо дете, момиче на 17 години, с прекрасно подредени зъби, или, примерно, има едно леко завъртяно зъбче, аз ще предложа други методи. Дали са брекети, дали са лайнери, тези прозрачни сини. Да. Дали ще спи с тия шини, дали ще правим някакви по-консервативни лечения, но никога не бих изпилил зъбите на всяка цена, въпреки че това лечение е доста скъпо. Без да споменавам цифри. Но е доста скъпо. Когато дойде едно, пак казвам, дете, предимно са жени, въпреки че сега и мъжете започнаха някои да се слагат хиалурон и ботокс, когато дойде и тя има прекрасно... Нека кажем за нашите зрители, вие и хиалурон поставяте, нали? Да, това много хора вече го правят. Така мога да кажа. И много хора си го причиняват. Или? Значи, първото, както в заболечението, така и в хирургията, и в тези естетически процедури, най-важното нещо е, за да знаем къде отиваме, да знаем откъде тръгваме, да направим хубав план на лечение. Дали има индикации за нещо. Ако аз ви предпиша антибиотик или хормон, който няма индикации за него, аз със сигурност ще ви навредя. Да. Същото и с това, което правя. Ако дамата има, примерно, много хубаво лице, но е много слаба, защо да не направим две скули, те лифтират леко или имат някакви бръчки. Нали? Това са някакви, на една определена възраст, след 40, след 50, това са неща, които могат да се правят и другото да подчертая. Хората са против тези разкъсителни процедури, понеже виждат лошите резултати. Когато резултатът е добър, те не го забелязват. Това е изкуството да си имитираш природата, а не да обезобразиш някой човек. Пример, мога ли да дам конкретен? Разбира. Защото това е интересно. Всички тъмната раса имат устна, която е долната е по-малка, горната е по-голяма. 1:2, 1:3. Това е индивидуално. Когато горната устна я направим като долната или по-голяма, идва патешкото излъчване. И тогава става гротескно и става смешно и жалко. Аз такива неща не правя. Да. Защото не ми доставят естетически удоволствия. Понеже ви попитах да довършим за избелването на зъбите, вредно ли е? Аз нямам... Избелвам зъби от 15 години, нямам... наблюдение, че по някакъв начин е увредил зъбния мал или зъбните тъкани. Разбира се, когато се спазват индикациите на производителя, да. Когато се ползват сертифицирани производители, не купени по интернет, неща с неизяснен произход. Другото, което стана преди няколко години, е, че Европейския съюз промени закона и смъкна драстично процента на концентрация на избелващия агент, който е водороден
пероксид най-често. В Америка не са го направили, там избелват с много голям процент и резултатите са вау, по-американски да го кажем. Да. Така че има и дори този закон до някъде пази пациента. Вие казахте, че сте бил в чужбина. Можем ли да направим едно сравнение между здравната система и здравните навици, изисквания на пациентите и тази у нас? Бил съм в Англия. Аз тук лекувах много известни личности и бях така много заобиколен от суета и от помпозност. Работих на добро ниво, но просто бях, как се казва, и бърнаут, да го кажем по-модерному, yeah. И просто леко уморен от всичкият този шум около себе си. И заминах за Англия. Реших да сменя тотално средата, професионалната и житейската си среда, с която живея. Там започнах с здравната каса, за да си взема документи, за да отида в частния сектор и да вървя нагоре. И имам наблюдение, че това, което аз мислех, че нашата здравна система е много, много пошла, много корумпирана, ако щете, много несъвършена, меко казано. Мислех, че там ще бъде различно. За съжаление, разочарованието ми беше огромно, когато се сблъсках с проблеми и дори още по-големи размери. Защото, да го кажем така народно му, и там се краде, и то много. Но ако тук бюджетът е 5 милиарда, в Обединеното кралство е 65 милиарда паунда. И така, просто не можеш да вкараш един продукт, който е индивидуален и субективен, като здравето. Защото за вас дозата е една, здравето е в едни параметри, за мен е друго. Не можеш този субективен продукт да го манипулираш, да го вкараш в рамките на компютри, на чиновници и на доктори, които работят по часовник, защото днес трябва да прегледат 40 пациента. Няма как да си адекватен, колкото и да си добър и с добро сърце и желание да прегледаш 40 пациента. Аз преглеждам, днес ще прегледам 4 пациента. Пациентите при вас с какви най-чести оплаквания и въпроси идват? Аз мисля, че съм достигнал едно ниво, когато вече се занимавам с по-големи случаи и тези пациенти, доволните, водят други пациенти, които са доволни и повечето идват за големи неща. Цели усти, усмивки, импланти, хирурги, по-сложни процедури. Аз много малко се занимавам с кариеси или с профилактика. Не, че е лошо, напротив, насочвам ги към колеги, които работят в тази насока. А с какво денталното здраве е важно, естествено, като изключим самите зъби? За кои други сфери отговарят зъбите? На първо място, не знам дали на първо място, аз го слагам на първо място, това е самочувствие. На второ място, това самочувствие води до социални контакти. На трето място, води до функция, добро начално храносмилане на храната и неувреждане на следващата част от храносмилателната система. Абе, за да не се развалиш стомаха и да си пълноценен, да усвояваш храната, да си здрав човек, трябва да имаш и здрави зъби. Така направи природата. Какви са професионалните цели, които си поставяте в стоматологията? Имате ли, вие казахте в началото, амбициозен съм, амбиции? Веднага отговарям. Това, което може би с малка препратка към колегията като цяло, смея да кажа съвсем отговорно, че в България има може би 200 клиники, които работят на световно ниво. И смятам, че колегите пътуват, комуникират и ние работиме това. Зъбите на Том Круз, които са и Макс от Лихтенщайн фирмата, ги правим и ние всеки ден. Това искам да кажа, че имаме самочувствие, имаме ниво. Това, което не правиме, но и те не го правят, и аз искам да съм един от първите, това е заместването на имплантите, които са толкова модерни, след няколко години с зъбни зародиши. Това са, както казахме, за трахеите и за органите. Взема се клетка, взема се този ген от ДНК, защото ДНК съдържа всички гени за нашата структура, да я наречем. Взимаме си зъбчето, посяваме го и го отглеждаме и изниква нов здрав зъб. На мястото на стария изниква чисто нов зъб. Това е все и още... това е реалистично това ли? Това е реалистично. Защото казахте само няколко години. Има опити с лабораторни, с
мишки, които поникват зъбките и така нататък. Естествено, пак казвам, този проблем не е само здравен и клиничен. Там идва узаконяване, да. Етика, идват адвокатите, които понякога много пречат на докторите. Вие затова ли записахте право? Не, затова се върнах в... Да, и затова се върнах в България, защото тук е все още малко по... повече свобода има човек. Свободата още ни е мила. Примерно имаш свобода. Да, имаш свобода, когато пациента изпитва дискомфорт или когато ще му сложиш някакво пойка, ще поставиш. Нали, можеш да сложиш чисто естествен такъв процес, инстинкт да сложиш ръката на рамото му. Да. Но там могат да те осъдят за това. Че си го пипнал. Да. Пожелавам ви повече свобода, избъднати амбиции. Много ви благодаря за този разговор. И аз благодаря. Уважаеми зрители, ще се видим отново утре точно в 15:30. Следват новините. Пожелавам ви приятен ден.